450 хектопаскала. Новия склад до средното за месец през деня ще се завърши почти без промяна. Температурите в страната са 22 градуса в Пазарджик, Пловдив и Елхово, 23 Сливен, Кърджали и Хасково, 24 Видин, Враца, Русе, Разград, Бургас и Стара Загора, 25 Монтана, Плевен, Варна и Гоце Делчев, 26 в Велико Търново, Добрич и Кюстендил, 27 градуса в Сандански. 23 градуса е на връх Бургаш, 20 на връх Местността Рожи в Родопите, 16 на Четни връхи на връх Котев и 12 на връх Мусала. След обед времето на страната ще бъде слънчево и горещо, вятърът ще е слаб от изток, максималните температури ще са между 28 и 33 градуса, по Ланския ден 24-25, за София около 30 градуса. През следващото денонощие времето ще се завърши почти без промяна. През нощта ще бъде ясно, а вътре слънчево след